Здравейте, аз съм Спаска и съм управителка на магазините Роберто Фейшън. Аз ще ви прочита някои от коментарите на наши доволни клиенти. Отзив номер 1. Дея Койчева. Обслужването беше много добро, пазаруването в магазина беше удоволствие. Благодаря на Миро за професионалното и любезно отношение. Отзив номер 2. Мариана Аризанова. Невероятно обслужване, качествени стоки на супер цени. Благодарим за вниманието, мили хора. Благодаря за милото обслужване, за ангажираността спрямо нас. Отзив номер 3. Петя Йорданова. Отлично качество и перфектна изработка на кожените облекла. Прекрасно обслужване на клиентите с лична ангажираност към всеки детайл. Благодарим ви, мили клиенти. Оставаме на ваше разположение и знаете къде да ни откриете.